Здравейте и добре дошли в нашето ново видео. Днес ще разгледаме как можете да печелите в онлайн казиното Vulcan Vegas и да използвате различни стратегии за игра, за да увеличите шансовете си за успех. Ще ви разкрием някои от най-добрите съвети и трикове, които могат да ви помогнат да се насладите на играта и, разбира се, да увеличите печалбите си. В края на видеото ще имате възможност да се запознаете с играта, за която говорим, и да започнете да играете сами. Заглавието на днешното видео е онлайн казино приложение България. Играй от всякъде. И именно това ще разгледаме в детайли. Първо, нека да говорим за основите на онлайн казината и как да извлечете максимума от тях. В Vulcan Vegas, например, имате на разположение различни видове игри, които могат да ви донесат не само забавление, но и сериозни печалби. Една от най-важните стратегии при игра в онлайн казино е да знаете как да управлявате своето банкрол. Когато започвате да играете, важно е да зададете ясни граници за колко пари сте готови да заложите и да не ги надвишавате. Това ще ви помогне да избегнете разочарования и да запазите контрола върху играта. Освен това, трябва да бъдете наясно с типовете игри, които играете. Например, слотовете и настолните игри като рулетка и блекджек имат различни стратегии, които могат да увеличат шансовете ви за успех. Ако сте нови в онлайн казината, е препоръчително да започнете с игри с ниски залози и да усвоите правилата и динамиката на игрите, преди да преминете към по-високи залози. В Vulcan Vegas можете да започнете да играете с малки залози и да се запознаете с различните функции и бонуси, които предлага казиното. Това е идеално за начинаещи играчи, които искат да се запознаят с платформата и да започнат играта по безопасен начин. Не забравяйте, че всяка игра в онлайн казиното е различна и има свои особености. Когато играете на слот машини, например, много е важно да разберете как работят бонусите и какво да търсите в самите игри, за да увеличите шансовете си за печалба. Има стратегии, които включват избор на правилния слот с висок процент на възвръщаемост, и това може да направи разликата между печалба и загуба. За тези от вас, които искат да се впуснат в по-сериозни игри като блекджек или рулетка, също има стратегии, които могат да увеличат шансовете за печалба. При блекджека, например, има системи за броене на карти, които могат да бъдат полезни, ако се използват правилно. Също така, познаването на коефициентите и правилата на играта може да ви помогне да вземате по-добри решения и да оптимизирате своите залози. Възможността да играете от всяко място е една от най-големите предимства на онлайн казината. Сега, когато имате мобилни приложения като това на Vulcan Vegas, можете да играете навсякъде и по всяко време. Не е нужно да сте в казиното, за да изпитате тръпката от играта и шанса да спечелите. Важно е да се възползвате от това удобство и да не пропускате нито един момент от забавлението. Ако искате да научите повече за това как да извлечете максимума от играта си, не забравяйте да се запишете за новите видеа, които ще споделяме с вас. Възможността да разберете повече за стратегиите и да се научите на нови техники е на ваше разположение. Не пропускайте шанса да започнете да играете сега. Под видеото ще намерите линк, който ще ви отведе директно към онлайн казиното Vulcan Vegas, където можете да се регистрирате и да започнете своето пътешествие в света на онлайн хазарта. Успех и не забравяйте да играете отговорно!